Днес темата е нереалистичните очаквания на мъжете към жените. Чудесно е да създавате ваш желан образ на жена, но когато влагате в нея толкова много фантазия, възможността да срещнете точно такава жена е малко вероятна. Аз лично по отношение на търсенето на своя желан партньор не влагам особени очаквания. Имам определени критерии, които той трябва да покрива, но като цяло всичко останало оставам в възможността Вселената да вложи като най-добро в този желан за мен мъж. Предлагам и на вас, мъжете, да влезете в такава енергия, в която желаната жена няма конкретен, специфичен, фантастичен образ и има онези дарби, които не всяка жена може да даде и да достави на мъжа като удоволствие. Затова бъдете реалистични в очакванията си към жените и създавайте само онези критерии за тях, които наистина са ваша потребност и които отговарят на вашето най-ценно и най-важно покритие, което една жена трябва да има, за да бъде ваш партньор. Не създавайте образи на невероятни жени, защото трудно могат да бъдат покрити тези критерии. Това важи както за жена, така и за мъж. Пожелавам ви един чудесен ден, бъдете щастливи!